Със сигурност загуба за Етра, която още повече влошава състоянието на отбора в ФБет Лига, но какво не достигна на болярите днес да запишат втора поредна победа или поне точка да вземат от Хевър, сега ще разберем. Господин Петров, как се разви във вашите очи този матч с Хевър? Като че ли Етър не направи достатъчно в атака, за да вземе поне точка? Аз мисля, че първото по време имахме ситуации, които последния пас, последното центриране можеха да ни да създадем ситуация да отбележим гол или правихме едно докосване повече или наточно, или чакахме да си създадем още по-удобна ситуация. И заради това аз не мисля, че докато бяхме 11 на 11, не мисля, че Хебър са имали нещо, кой знае колко много положение. Ние имахме, караха гол, първия гол, добро изпълнение на Папазов, закъсняхме да го затворим и така. Съжалявам, каквото да говоря. Играли сте на тази позиция на терена, където стана нарушението, спиране на контратака? Едва ли има някакви съмнения около правотата на втория жълт картон, но все пак нужно ли бе това нарушение в позицията и в състоянието, където Етър се намираше до този момент на двобоя? Не, тя ситуацията изобщо не беше, че фала не беше необходим и беше излишен, ясно, но за да се стигне до ситуацията да ни направят такъв преход, проблема е в преди това. Тръгнахме, имаше много по-чист пас, който можеше да се даде на фланга, оттам да завършим ни атаката. Това, за което говоря, че и второто по време имахме ситуации, в които можехме при един добър пас, при едно добро центриране, можеше да отбележим го. Това е. Разочарован съм, особено по-голямата част от хората, които влязаха. Идеята ни беше да усилим, а ние напротив помогнахме. Но сега вече колкото и да, каквото и да говорим, ще кажа неща, за които ще съжалявам после. В последните седмици всеки матч на Етър бе определен като последен шанс на отбора да си осигури някакви шансове за спасение. Как стоят нещата през вашите очи към момента? Аз казах и на футболиста на разбора преди матч, ако играем както играхме, особено второто по време срещу Арда, имаме шанс. Имахме като цяло, особено първото по време, мисля, че играхме добре. Сега не мога да кажа, но последния пас, последното отиграване на куцаше, но това е положението. Има ли мотивацията в футболистите? Със сигурност във вас я има, познавайки и като футболист, и като треньор. Аз не позволя на никой да се пусне или да каквото и да е. Ще играем до последния мач, докато можем. Защо? Не ме интересува никой. Благодаря. Пожелавам успех. Меко казано, бесен е Светослав Петров, познавайки го като характер и вече като наставник и в миналото като футболист.